Здравейте, започва енергията. В началото днес ще се върнем 70 години назад. През февруари 1952 Елизабет става кралица на Великобритания, а 10 месеца по-късно Лондон преживява най-тежката екологична катастрофа в историята си. В периода между 5 и 9 декември 1952 градът потъва в гъст, непрогледен и отровен смог. Необичаен студ принуждава хората да горят повече дърва и въглища, за да се стоплят. Безветрието в комбинация с антициклон затиска града в обилния дим от комините на домовете и въглищните централи. За тези няколко дни 4000 души губят живота си, а съвременни анализи на ситуацията отчитат между 10 и 12 000 преки жертви на отровния смог. Едва през 1956 обаче се стига до гласуването на закона за чистия въздух. С него се насърчава преходът към бездимни горива, особено в гъсто населени райони. Той стои в основата на екологичното законодателство в Великобритания през 20 век. А в този епизод на енергията ще говорим за България през 21 и защо е толкова трудно да се подобри качеството на въздуха тук. Ще коментираме събитията от последните дни в Гълъбово, където работи ТЕЦ Брикел, и в Димитровград, където спря да работи ТЕЦ Марица 3. Първо към Гълъбово и Стефан Николов, който е общински съветник и беше сред протестиращите на 13 септември пред Брикел. Здравейте, господин Николов. Здравейте. Сам по себе си ТЕЦ Брикел с няколко думи е една стара въглищна централа. На какво е символ обаче ТЕЦ Брикел през последните години? През последните години ТЕЦ Брикел е символ на замърсяването. Символ на корупцията, мога да кажа. И общо взето е това. На бесилието на самите институции, които не могат да се справят с да принудят самата централа да се спазва комплексното разрешително, която тя самата, нали, е искала да получи. Тя се го е внесла в Изпълнителната агенция по околна среда и водите, следователно, значи, трябва да се го изпълва. А имате ли обяснение защо това комплексно разрешително не се изпълнява? Ами, това комплексно разрешително не се изпълнява поради една много проста причина, защото не се правят нови съоръжения, не се влага нищо в централата. А има ли резултат от протеста на 13 септември? Какво се случи в дните след него? Ами, преди протеста и по време на протеста, нали, получих информация, че постоянно има органи от РИОСВ, които са на терен и контролират централата в момента. Тя да не замърсява като цяло, да не работи както преди, но все още има неорганизирани емисии, които излизат от покрива и от прозорците, но след като е с намален капацитет в момента и с работещи два котела на минимални мощности, за сега ситуацията е, нали, можем да кажем, че е малко по-добра от както, нали, беше след като е пуснаха отново. В края на юли регионалната инспекция по околна среда и водите в Стара Загора затвори централата заради замърсяване на въздуха. А след това обаче две съдебни инстанции отмениха това решение. Защо според вас съда не вижда мръсния въздух в Гълъбово и защо не го отчита в своето решение? Еми, според мен всичко е за обслужване на частни интереси, затова бизнеса на определени личности да не спира. Финансовите потоци да се продължават да се върят в определена посока. И също така смятам, че тези господа, които са отсъдили това решение, би следвало да дойдат на място и да се убедят, нали, в правотата си на взетото решение, ако смятат, че наистина са прави. Вие преди малко споменахте, че централата в момента много строго се контролира от регионалната инспекция по околната среда. А така ли обаче трябва да продължат нещата и занапред? Едва ли не служители непрекъснато да имат до централата, измервателната станция да работи там на пълни обороти, да отчита всеки час, във всеки един момент, за да сме сигурни, че Брикел не замърсява въздуха, както дълго време го е правил? Ами, според мен трябва да се създаде отделно звено към РИОСВ, което да е тук в Гълъбово, което да следи изцяло само работата на електроцентралите и да имат, нали, постоянен контрол. Само по този начин ние няма да играем на котка и мишка с, нали, определени замърсители.
Само по този начин, според мен, ще започнат да се спазват самите комплексни разрешителни и самите закони. А как се коментира състоянието на Брикел в Общинския съвет? Този въпрос за мен е ключов. Има ли дискусии по тема Брикел? На колко заседания вие помните, че се е говорило за централата и за нейното състояние? Ами, не се говори често. Темата е, нали, можем да кажем, нещо като табу. Разговаряли сме, там имало е, нали, спорове, особено когато беше предложението за изгарянето на отпадъци през 2019 година. Тогава дори самата община искаше да осигурява, нали, суровина, буклук за централата и следователно централата да си плаща за този буклук. Имаше си сключен договор, нали, който след това се развали, понеже така се разчу навсякъде за него. И така. А прозрачна ли е информацията, прозрачна ли е работата на Общинския съвет в Гълъбово, как я оценявате вие? Тоест, това, което се случва там по време на вашите заседания, стига ли до хората? Ами, според мен не стига до хората и според мен не се работи така, нали, както трябва да се работи за гражданите, да се обслужват пак определени лица и определени интереси. За мен това не е много добре. Оставаме в полето на гражданската енергия, защото всъщност протеста на 13 септември беше организиран от граждани, които са недоволни от състоянието на централата, от това, което им се налага да чистят всяка сутрин от прозорците, от терасите, от автомобилите си и най-вече това, което им се налага да дишат, след като тази централа работи на пълни обороти или там, наколкото е възможно. От другата страна обаче се появиха и хора на контрапротест. Това можеше ли да бъде предвидено или беше изненада за вас? И защо всъщност се случва? До кога ще има протести и контрапротести, включително и в Гълъбово, по темата Брикел? За мен не беше изненада. Още от самото начало, като го обявихме, понеже аз исках да го обявим, нали, по-рано, за да могат повече хора да, нали, да го видят и да разберат за самото събитие. Искам да вметна само едно, че ние не сме канили политически лица на протеста. И събитието беше организирано във Фейсбук. Следователно, всеки, който желаеше, може да присъства. Нито един човек не е бил канен отделно. И според мен, тези хора, които бяха там, повечето, нали, са работници до някаква степен, свързани с бизнеса на консултанта, ковачки. И имаше хора също така и от общински фирми. Нали, закарани с автобуси до централата, и които дори нямаха желание да ходят, но бяха под заплаха. От такъв, че ако не дойдат, ще си загубят работата, на която са. А трудно ли се организира протест от такъв тип с такава тема в малък град като Гълъбово? Да, трудно е. Защото винаги има, нали, две гледни точки, две позиции. Има някои хора, нали, си казват, ами той така си е било, нека така да продължава. Нали. Той си пуши от едно време, не може да се промени нищо. Ами, ние в крайна сметка трябва да започнат някакви промени и все пак сме в 21 век, нали, централата е от 60-те години на миналия век и всички видяха, че тя няма нито едно ново съоръжение изградено на територията ѝ. Тук трябва да призная, че присъствах лично на протеста в Гълъбово и видях хора на всякаква възраст. Имаше хора в пенсионна възраст, хора, които включително са работили в ТЕЦ Брикел, хора, които разказваха неговата история за това как нищо през последните 18 години не се е променило, как инфраструктурата, как съоръженията само ръждясват без да има никакви инвестиции в тях. Имаше млади хора, имаше хора с деца, които даже още не са тръгнали на училище. Те бяха там, вярно бяха по-малко от контрапротестиращите, но пък застанаха с лицата си, със своите истории, със своето недоволство и с желанието за промяна. ТЕЦ Брикел някой ден ще затвори завинаги. Ние не знаем точната дата и година, но сме сигурни, че това ще се случи, най-малкото заради зеления преход.
как според вас ще се развива Гълъбово от тук нататък? Тоест, най-големия проблем за града ли ще бъде, ако ТЕЦ Брикел спре? Ами, според мен ТЕЦ Брикел няма да е най-големия проблем, понеже доста голяма част от хората, които работят там, не са от Гълъбово. Те са от други места, те си пътуват и според мен могат да се инвестират доста средства тук, да се изградят, нали, нови съоръжения, които, нали, инфраструктурата има за това нещо. Все пак, нали, се намираме в Маришкия басейн и според мен може да се даде някакъв много голям тласък самата община да стане по-екологична и с доста по-добри енергийни капацитети. Следващата година са местните избори. Мислите ли, че Брикел ще бъде тема на дебата в вашия регион, в общината, или по-скоро ще се направи всичко възможно да не се говори за Брикел? Ами, аз се надявам до местните избори, до година Брикел да не работи като цяло. След като те не искат да си инвестират в някакви нови съоръжения, в самото комплексно разрешително на централата е заложено, че те нямат намерение да изграждат нови сероочистващи инсталации до 25-та година. И като цяло, нали, това е много жалко, че се разрешава такива централи да работят, които нямат намерение да инвестират. И последният ми въпрос, очертава ли се следващ протест? Ами, следващ протест може би ще има, но смятам, че най-добре да го направим след изборите, за да няма пак, нали, някакви предизборни глупости от някои лица. Все пак, нали, видяхте, че всичко се изоплачаваше, все едно някои казаха, че сме били платени, а в крайна сметка ние не бяхме платени, защото няма как да платиш на деца да дойдат на протест. Все пак на нашия протест имаше деца, а на другия протест имаше хора, които ги караха с автобуси. И да. Според мен сме в правилната посока. Имаше много хора, които бяха също за нас от другата страна, но от гледна точка на това, че са, нали, са заплаха на заработните места, се принудяха да бъдат към контрапротеста. Разбрах ви, всеки е имал своето обяснение, всеки е имал своя повод да бъде там на протеста или пък на контрапротеста. Аз силно се надявам, че не след дълго няма да има нужда от този полицейски кордон между хората и всички ще застанат на една страна. Благодаря ви. С Стефан Николов, общински съветник от Гълъбово, говорихме за състоянието на ТЕЦ Брикел и защо работата на централата води до протести и контрапротести. Няколко дни преди събитията в Гълъбово, Димитровград беше отровен от ТЕЦ Марица 3. Отчетени бяха количества на серен диоксид многократно по-високи от критичната стойност от 350 микрограма на кубичен метър. От Министерството на енергетиката напомниха, че въглищните централи у нас работят благодарение на изключение от страна на Европейския съюз за определен брой превишения на нормите. Ако допуснем още две, има опасност да бъдат затворени всички централи в Маришкия басейн. Каква е ситуацията на място, ще ни разкаже Веселин Вълев от гражданската инициатива Дишай Димитровград. Здравейте, господин Валев. Здравейте на вас и на слушателите и зрителите. Благодаря ви. Как посрещнахте новината за спирането на ТЕЦ Марица 3? Ами, с огромна радост, че накрая след повече от година институциите разбраха и видяха, че има проблем и че той е много сериозен и застрашава здравето на най-уязвимите групи, деца, хора с белодробни, хронични заболявания и като цяло на всички жители на околността. Не само на Димитровград, а на цялата околност. А ТЕЦ Марица 3 ли е основният замърсител на въздуха в региона? Ами така се оказа, че основният замърсител, защото няма в областта друга такава горивна инсталация с такава мощност, която да отделя серен диоксид и черни сажди в такива големи количества. А господин Вълев, как следите качеството на въздуха в Димитровград? Има ли станции, дали да са част от гражданската мрежа, тази, която е популярна в цялата страна, или пък такива на регионалната инспекция по околна среда? Откъде вземате данните, на които базирате своите становища и с които коментирате заедно с своите съграждани? Ами, те са публични, всеки може да ги види. Измервателна станция АИС Раковски
и другите такива достъпни, нали, за населението на града. Всеки може да се увери, то всичко е документирано по час, по ден, кога се замърсява, кога има пик на замърсяването и всякакви подробности относно серен диоксид, фини прахови частици, кога може да се види като работи теца нивото на замърсяване, като намалият мощностите, пак може да се види, така че всичко води натам. И вие по неволя се наложи да станете специалист по замърсяване на въздуха, вие и предполагаме други ваши съграждани. Това явно не само аз, ние имаме много поддръжници в нашата гражданска инициатива, всички са наясно, вече даже и децата. И пазиме и децата, тъй като излизат такива в интернет пространството, не трябваше днес да изкарвате децата си, имам завишени норми на серен диоксид, фини прахови частици, но всичко е в последствие вече. И застрашава здравето основно на децата. А какво? Още веднъж само да повторим, за да съм сигурен, че ви чух правилно. Тоест, има съобщения във вашата група, вярно с малко закъснение, не изкарвайте децата от домовете, защото днес има превишение на серния диоксид. То не е в нашата група, то е в нередности Димитровград, в другите такива, където могат да се видят публично от всички, абсолютно от всички. И за такива постове, просто, които са много тревожни. Така, ние преди малко... И които се разбират последствие. Да, това е сериозният проблем. Ние преди малко на екрана видяхме една инфографика, която показва превишенията през септември от ТЕЦ Марица 3, заради които централата беше спряна. Но всъщност големия проблем там е, както и вие споменахте, че те излизат след като са настъпили. Тоест официалната информация, официалните данни са обобщени и излизат в интернет едва след като замърсяването е настъпило, а след това може... Абсолютно, да. Като покрие целият град, тогава излиза всичко, нали? И ние го разбираме евентуално в последствие, когато вече всичко е минало. Да. И... Аз предполагам, че понякога не се налага дори да проверявате в интернет какви са данните, а то се усеща, ако е много сериозно замърсяването и когато диша човек, нали така? Да, абсолютно, да. Даже се молим вятъра да не духа към града, но той на където и да духне, насякъде има жители. Така че... Когато не духа към града, замърсяването е по-малко, като духне към града, става по-лошо. И както стана тук идния петък и събота, много лошо. Да ви кажа, ако се налага да се връщаме към времената, когато проблемите се решаваха с молитви, значи нещо наистина не е наред. Кажете ми, кога се сформира движението Дишай Димитровград и колко души ви подкрепят? Инициативата се сформира през лято на 21-а година, непосредствено след излизането от студен резерв и въвеждането в експлоатация на централата през май 21-а година пак. Като тревожно беше по первазите на прозорците на хората на балконите, автомобилите започнаха се появяват притеснително количество черни сажди. Даже има пуснати клипове, всичко е документирано. Хората ги събират с магнит, някои от част от тия сажди. Нивото на серен диоксид превишава алармените прагове от 350 микрограма на кубичен метър, като някой път са в пъти повече, нали? На средночасова норма, говорим. И общо взето това е, което не е малко. А какви действия сте предприемали до момента, когато сте наблюдавали завишение на замърсяването? Как сте изпращали своите сигнали до институции? Всъщност, кои институции сте търсили, за да се справят с този проблем? Подавали сме многобройни сигнали до съответните институции и министерства. Не само ние, страшно много граждани от Димитровград. Органите, които са отговорни за установяването това, дали има нарушения и откъде идва то. Проверките им показаха, че идват от съответното предприятие и то няма откъде другаде да дойдат. Евентуално той е човек, вярва на очите си, като го види, няма как да от другаде не идват такива черни сажди и пушъци. Това е общо взето. Изпращали сте вашите сигнали, обаче как ги разглеждат институциите? Достатъчно бързо ли работят те? Защото когато се стигне до изключително високо замърсяване на въздуха, трябва да се действа бързо. Не можем да решим този проблем след среща, след 5, след 7 дни, да помислим какво да правим. Трябва да се действа бързо. Ами,
сравнително не много бързо се действа, особено тук, нали, миналата година, тази година до определен период, те докато се съзират и дойдат на терен да видят, нали, вече какво става, те са намалили мощностите си и станциите отчитат по-малко замърсяемост, колкото е било, въпреки че са отчели преди часове високи нива. И това е много проверки, много, мисля, че доколкото имам така информация, имат глоби наложени, които обжалват. И това е. Като цяло реагират, но според нас не навреме, нали? Не своевременно. Преди, сега вече по-бързо се реагира. Има поставена мобилна станция в Димитровград, за да всичко, да не горят съмнение, нали, че няма замърсяемост в Димитровград, за да удостоверят данните, че са така. Докато тече нашия разговор на екрана, зрителите виждат кадри на една топлоцентрала от чужбина, която е с много комини, тя е много голяма. А в случая с Димитровград обаче ТЕЦ Марица 3 не е чак толкова голяма централа, даже никак и не е решаваща, не е ключова за енергийната сигурност на България. Въпреки това обаче тя работи, в момента получава доста високо възнаграждение за всеки мегаватт произведена енергия, просто защото електричеството е скъпо и, за съжаление, твърде често завишава замърсяването на въздуха в града. Говори ли се достатъчно в Димитровград по тази тема? Има ли вече много високо ниво на нетърпимост или все още хората са склонни да пренебрегват проблема? Ами в началото така пренебрегваха проблема, но вече като особено тази година, едната седмица, петък и събота, когато нивата превишиха 6 пъти над допустимата норма, стигнаха 2000 мг на кубик от допустими 350, това са 6 пъти над нормата. Значи всичко се усещаше много ясно, много явно. И вече всички се увериха, нали, че трябва да се предприемат някакви мерки. А плюс това, като си имаме предвид и COVID болестта, която тук стана от две години турмози целия свят. Възстановяването, тя засяга такива белия дроб с този мръсен въздух. Нищо не правим в нашия град. Така че много лошо става. Ако не предприемем някакви мерки, има хора, които преди време се махнали от Димитровград специално заради това обгазяване. Много съжалявам да го чуя. Не отдавна с ваши познати от Диша и Русе говорихме по същата тема и се оказа, че и там хора напускат града заради замърсяване на въздуха. Последният ми въпрос е, ако в момента Димитровград влиза в новините заради проблем на електроцентрала, например след година, с какво искате да влезе вашия град в информационния поток? Нещо хубаво, надявам се. Ами да, ние наблягаме на здравословния начин на живот предимно, на инвестициите, които могат, нали, да отворят нови работни места, но, нали, пак всички да съгласим, че един инвеститор, въпреки всичко, нали, гледа и здравето на хората си, на работниците си, за да вървят нещата, така че мисля, че трябва да разрешим този проблем, за всичко наред, икономически, здравословно и откъдето и да погледнем, абсолютно от всеки ъгъл трябва да е всичко наред с въздуха и така. И екологичното всичко законодателство да се спазва. Благодаря ви много. И екологичното законодателство, да. Разчитаме на тези институции, РИОСВ, Министерство на околната среда и водите, на община Димитровград, Министерство на правосъдието, международни неправителствени организации ни подкрепят като Greenpeace, За земята и така. Общо взето
И общата цел е една, да дишаме много по-чист въздух и да сме доста по-здрави. Благодаря ви, Веселин Вълев от гражданската инициатива Дишай Димитровград, за това кой трови въздуха и защо това продължава толкова дълго време. 70 години след големия смог в Лондон, редица български градове имат критичен проблем с качеството на въздуха, а той е в пряка връзка с здравето, болестите и продължителността на живота ни. Гледайте отново този епизод на Енергията и го споделете с приятели от интернет страницата на TV1. Последвайте Енергията по TV1 в Facebook, защото там са най-интересните моменти от предаването, които може да коментирате свободно. Аз съм Балин Балинов, желая ви слънчеви дни и до скоро.